Софийският градски съд постанови задържане под стража за 22-годишния Даниел Терзиев, обвиняем за повреда на железопътен състав, предназначен за масов превоз. Решението на съда подлежи на обжалване. На 2 септември 2025 година, около 5 часа, трамвай по линия 22 с 2 мотриси дерайлира на столичното кръстовище на булевард Михай Еминеско и улица Цар Иван Асен II. В инцидента нямаше пострадали хора, нанесени бяха материални щети. От свидетелските показания става ясно, че основната причина за извършеното е опит да се открадне кутия цигари от кабината на ватмана, който в това време е бил извън трамвая и е отивал да си купи кафе. В кръвна проба на обвиняемия са намерени следи от наркотици и алкохол. Даниел Терзиев е с условна присъда, влязла в сила на 20 май. Той е със средно образование и работа на трудов договор. Живее с баба си, която според защитата му е с влошено здравословно състояние. Майка му е починала още в ранните му детски години, баща му живее в Германия. Предвиденото наказание по закона е от 5 до 15 години лишаване от свобода.